Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се правят сочни кюфтета. Първо ще ни трябва 500 грама кайма. Започваме с нарязването на лука. Някои хора го рендосват, но както и да е. И го прибавяме към каймата. Ето, прибавихме лука и чубрицата. Сега ще сложа яйцето. Ще направя едно кладенче по средата. Добавихме и черен пиперде. Ето сега слагаме 2 филии хляб. Само че има вода. Ето, слагам ги една по една и сега започвам да разбърквам съставките, докато се умесят добре. Ето сега добавяме още един пакет кайма. Също забравихме кемион да сложим. Гледайте. И продължавам да разбърквам, докато се умеси добре отново. И сега го оставям да се почива 10 минути. Ето след 10 минути започвам да ги овалвам. Гледайте. Но понякога се провалям в овалването на кюфтетата. Когато и да се провалям, моля, трайте ме.
Преместени са в друга тава, ако се чудите. И ето, дойде времето да ги печем. Няколко минути по-късно ги обърнахме на другата страна. И ето, приятели, това беше видеото как се правят кюфтета. Надявам се да сте го харесали. Пишете ми коментар и до следващия път.